smoke, smoke, smoke that cigarette. Puff, puff, puff. And if you puff yourself to death, tell St. Peter at the Golden Gate, just please make him wait. If you gotta have another cigarette. Damn straight. Защо все пак пушиш? Освен че се решил да пушиш, знам, че е вредно, решил се. Защо човек пуши? Две неща само ще ви кажа. Няма нито една цивилизация, никога в историята на света, която да не се интоксикирала. Такава няма. Всеки ден обществото ни репресира, всеки ден стани, иди в тролея, слез, иди на работа, не говори и мълчи. Пушенето наистина вреди. Това е причина за 6 от 8 основни причини за смърт и болявания, които води до смърт. И ако нашата държава предприеме такива наистина с приоритет, това ще бъде правилно. Като живеят хората без цигари, което аз подкрепям, разбира се, никога не пуша и съветвам хората да не пушат. Но естествено, че по-малко разходи за здравеопазване има, обаче в същото време и по-малко приходи от техните акцизи. И в същото време те живеят по-дълго, което означава пенсионната система плаща за техните пенсии много по-дълго. Пушека е нещо, което създава неприятности на други, на околни. Не никотина, който се поема в тялото на самия пристрастен към това вещество. Това е там ябълката на зора, в дима, в пушека. Разбира се, това може да се регулира. Както знаем, има бездимни цигари, има начин да се поема никотин без да има дим. Вие давате възможност на пушачите да пушат, просто ги затваряте вреда. Напротив, казваме, излезте на прекрасните улици, планини, полета и така, запалете си по една цигара, разходите се сами компании, както си бъдете, си пушете. Това си е възможност и свобода от тях. Ние на рекламата можем да забраним, ето се лежи 10 години. Може и повече. Няма да стане. Никой не е срещу пушачите. Да сте живи и здрави, ако някакви трудно се откажете от пушачите. Аз го пожелавам искрено най-приятел си. Той знае, господин Райчев, че живее по-дълго, ако спре да пуши. Но не го прави съзнателно. Той съзнателно си е взел решение. Всички започнахте да говорим с едно тотално забрана. Забраната е само за пушене, за трите помещения. Но не е да кажа, че всички ще бъдат щастливи от това решение. Няма да бъдат всички. Той няма да бъде. Когато влезе някакво заведение и собственика, дори в нощно заведение, го напомни, че там има хора, не се пуши, 90% от хората излизат доброволно да пушат навън. В България ли живеят дивации? Моля ви, не изхождайте от тази позиция. Всички изхождаме, че живеят дивации и че няма държава. Бе абсолютно хипотези, които ни завличат от дърво. От сега мога да ви подвида, че тоталната забрана, както всяка тотална забрана, защото ще доведе до отменяване си заведения, ще възникнат частни клубове, ще възникнат частни паркове, ще възникнат форми, които по безобразен, неправилен начин, но ще поемат това съдържание, което не е унищожено. Защото много ви казах, тази политика, която виждаме в момента, не цели разумно начало на случая, но цели унищожаването. Всяка издадена заповед, която не се спази, унищожава репутацията на издаващия заповед. Ние знаем в България, че тази заповед няма да бъде спазена. Това тук съм абсолютно съгласен с господин Райчев. Тя няма да бъде спазена. Съответно, държавата директно ще загуби още по един фронт репутацията си на способна да налага разумни правила в обществото. Освен полупушач, аз съм човек, който търси консенсус и не мога да разбера. Прощавайте. Не мога да разбера къде е линията, която по някакъв начин ще ни доближи до това да не вредите на келнерите, на хората от заведение. Големият морално-етичен въпрос, кои да влезем в икономиката, където ще влезем след малко. Имаш ли право, като ведиш на себе си, да ведиш и на другите? Имаш ли право? Ми нямаш. Тоест, думата тотална забрана, както каза и кмета на Кюстендил много правилно, не е подходящо. В случая, става въпрос за това, на първо място, и това е въпрос, около който дори може да се убеди медицина, по който днес не може да се убеди според мен, нямаш право, дори искаш да платиш за това, нямаш право да ведиш на другите по този начин. Нямаш право. Ще отстояваме тоталната забрана за тютюнопушене на закрити обществени места. Ааа!